Здравейте! Добре дошли в First Step. В това видео ще говорим за категорията «Креативни инженери». В категорията «Креативни инженери» учениците стават изобретатели, иноватори и решават проблеми, проектирайки творчески решения, които правят света по-добро място. Проектите на «Креативни инженери» се фокусират върху технологии, дизайн и иновации. Учениците използват своята креативност, за да създадат или подобрят нещо, от прости прототипи до интелигентни устройства, модели или приложения. Целта е да мислиш като инженер и да действаш като решаваш проблеми. Креативни инженери се базира на подхода STEAM, който означава наука, технологии, инженерство, изкуство и математика. STEAM означава учене чрез практика, свързване на знания от различни предмети за създаване на реални решения. Например, учениците използват науката, за да разберат проблемите, технологиите и инженерството, за да създават решения, изкуството за дизайн и креативност, и математиката за измерване и тестване на резултатите. Всеки проект от първата стъпка трябва да подкрепя поне една от целите за устойчиво развитие на ООН или ЦУР. Така че, когато учениците създават нещо в категорията «Креативни инженери», те не само учат, те помагат да се изгради по-добро бъдеще. Ето някои примери за проекти на креативни инженери: умна рециклираща кутия, която използва сензори за разделяне на пластмаса, метал и хартия. ЦУР-12 – отговорно потребление и производство. ЦУР-15 – живот на сушата, автоматична система за напояване на растения устройство, което открива сухотата на почвата и автоматично полива растенията. ЦУР-13 – действия по климата, EcoTracker App – мобилно приложение, което помага на потребителите да следят ежедневната си консумация на енергия и вода, да получават съвети за намаляване на отпадъците и показва как малките действия помагат на планетата. Присъединете се към First Step. Използвайте въображението си и направете първата си стъпка към това да станете инженер, който променя света. За повече информация, моля, посетете нашия уебсайт.